Здравейте, добри, красиви и загрижени хора! Всички искаме да изглеждаме красиви, а чистата и здрава кожа несъмнено е част от нашата красота. И много често ние прибягваме към всякакви козметични процедури и различна козметика и губим толкова много време да се гримираме, за да изглеждаме добре. И някак си винаги съм смятала, че нещата може би могат да бъдат много по-лесни и в действителност е точно така. Аз лично обичам да усещам кожата си чиста и здрава и винаги съм знаела, че нашето здравословно състояние се отразява в състоянието на нашата кожа и ако нашата кожа е много замърсена, това означава, че и тялото ни е замърсено. И ако ние искаме да имаме красива кожа постоянно, а не само когато се гримираме, то ние трябва да се погрижим за чистотата на нашето тяло, защото когато тялото ни е чисто, ние ще бъдем и по-здрави, а и самата ни кожа ще бъде по-чиста и ще има здрав вид. И точно поради тази причина реших да ви разкажа за някои от маслата, които са най-добри за поддържането на чистотата и здравето на нашата кожа. Може би някои от тях сте ги чували и ги познавате. Ще бъда много щастлива, ако дори ги ползвате отдавна и те са част от вашата постоянна грижа за кожата на лицето специално. Но ако до този момент сте използвали изцяло козметика, която сте си закупували от козметичните магазини, смятам, че ще ви бъде много интересно, защото ще ви даде една друга идея, една друга перспектива за това, че има и по-лесен начин да поддържате здравето и красотата на вашата кожа. Но преди това искам да ви напомня да се абонирате за моя канал, ако все още не сте го направили, защото така ми помагате да стигам до все повече хора, които се чувстват достатъчно отговорни и осъзнати по отношение на собственото си здраве и са готови да предприемат някакви действия, за да го съхранят в дългосрочен план, а и така заедно ще изградим едно общество, в което взаимно се вдъхновяваме, подкрепяме и заедно вървим напред в изграждането на нашата по-светла, по-здрава, по-красива и по-радостна версия, за което ви благодаря предварително от сърце. Кажа за маслата, искам да ви кажа няколко базови неща, които е добре да знаете, преди да ги употребявате и преди да започнете да ги търсите откъде да си купите. Имайте да предвид, че висококачествените масла са изключително скъпи и понякога тяхната цена може да стигне до 200, 300, 400 лева само за 10-15 мл от тях. Да, точно така. Другото, което е важно да знаете, ако сте решили да похарчите толкова пари за качествени масла, е добре да проучите производителя. И друго нещо много важно, което задължително трябва да знаете, че когато използвате етерични масла, те задължително трябва да бъдат разредени в базови масла според вашите нужди, според указанията на производителите. Така че имайте тези неща на предвид, когато решите да си купите някое етерично масло. А защо етерично масло ли? Ами защото етеричните масла са познати от хилядолетия на човечеството и те са използвани в козметиката. Всъщност те са били най-естественото нещо, което сме използвали, когато козметичната промишленост не е била толкова напреднала. Но в течение на времето с развитието на козметичната и химическата промишленост, тя постепенно е изместила потребата на естествените масла в козметиката, но смятам, че в днешно време, когато хората все повече се отварят за природата и все повече изпитват нужда от естествен начин на живот, естествена храна и естествена козметика, много съвсем естествено е да си върнем знанието за тях и да ги прилагаме повече за сметка на останалите, защото те имат само ползи върху нас. Това е най-доброто, което можем да направим за себе си, а и за природата. И да ви кажа честно, аз когато разбрах за първи път за етеричните масла, бях изключително скептично настроена, докато не ги опитах и не се убедих лично от техния ефект
върху кожата ми и върху ума ми, и върху изобщо върху здравословното ми състояние. И най-голямото очудване за мен беше, когато използвах масло от тамян, и това е първото масло, за което искам да ви разкажа. Ефекта, който видях върху кожата, когато го нанесах, е, че тя направо засия от първи път, когато употребих от него върху кожата на лицето си. Тогава си казах, да, тук има нещо, което очевидно не съм знаела, и от тогава тамяна е едно от маслата, които предпочитам да използвам през зимните сезони. Не знам, поне така го усещам. Много ми харесва и аромата му. Точно тогава някакси е пречистващ, успокояващ и хармонизиращ. Маслата, да, влияят не само външно, но и вътрешно. Те влияят не само на нашето физическо тяло, но имат способност да влияят и на нашето емоционално тяло. Не случайно някоя миризма може да ви принесе в някакъв спомен или да ви създаде някакво приятно или неприятно усещане, точно поради причината, че маслата въздействат на нашето енергийно тяло. Специално за влиянието на тамяна върху нашата кожа, той е първенец, ако искате да избелите някакви белези от кожата си, той ще ви помогне да изравните тена си и несъмнено ще ви помогне да имате по-младежки вид. Определено тамяна придава една много естествена сияйност на кожата и аз ви препоръчвам, когато имате възможност, да опитате сами неговите ползи върху здравето на вашата кожа. Преди да продължим нататък, искам да ви предупредя, че информацията, която предоставям, е с препоръчителен характер и не е медицински съвет. Каналът BioLife не носи никаква отговорност за споменатите методи на хранителни режими, рецепти и лечение. Сега, когато е лято, едно от маслата, с които не се разделям, е какаовото масло. Направила съм специално видео за какаовото масло, защото какаото е толкова полезно в толкова много аспекти и за неговите безбройни и много ползи се е знаела още в миналото и не случайно какаовите зърна са се използвали за разменна стойност. Буквално хората са търгували с какаови зърна, използвали са ги като пари, толкова безценни и полезни са били те. Също се отнася и за какаовото масло, който аз го препоръчвам за директно да го нанасяте върху кожата си. Какаото мирише невероятно, неговия аромат изключително много ще повлияе на сетивата ви и ще ви зареди позитивно. Директното влияние на какаовото масло върху вашата кожа ще бъде, че то има способността да я подхрани, защото е богато изключително много на всякакви минерали и витамини и преди всичко на магнезий и витамин С. Друг ефект от какаовото масло е, че то има способността да хидратира вашата кожа, затова аз го препоръчвам през лятото или на плажа, просто е незаменимо. И толкова лесно да го използвате. И трета полза от какаовото масло, която искам да запомните, защото не мога да изброя всички, пък и то не е нужно. Достатъчно е да запомните тези, за да бъдете мотивирани все пак да опитате сами по неговите ползи върху собствената си кожа. Третата полза е, че то предпазва кожата ни от слънчевите лъчи. Разбира се, няма ефекта на 50-ти фактор, но все пак ви дава някаква защита. Определено с тези три си предимства за лятото какаовото масло е невероятно. Какаовото масло се превръща в незаменима част от вашата лятна естествена козметика. Отново ви препоръчвам, ако решите да си купувате какаово масло, ако имате възможност, си го купете на капсулки, защото така по-лесно ще го нанасяте върху кожата си, отколкото ако е в бурканче, защото по-трудно ще го взимате от самото бурканче, освен ако не е с тайна температура. Естествените масла променят своите свойства и своята консистенция в зависимост от външната температура. Когато какаовото масло е на малки капсулки, изгледайте видеото, което съм направила, ще видите това, което аз ползвам. Просто много лесно си го нанасяте навсякъде на кожата. Но все пак избора оставя вас.
Аз просто исках да ви отворя съзнанието, да ви напомня, че там някъде, освен всичките онези козметики, с които сме свикнали и в които има повече химия, отколкото каквото и да е естествено, освен някой аромат естествен и то не знаем колко е естествен, природата ни е дала много други начини, които може да използваме и да хидратираме кожата си, да я предпасваме от слънцето и да я подхранваме. И третото масло, за което искам да ви разкажа, няма как да не спомена розовото масло. Розовото масло за мен си е кралицата на маслата. То се използва за абсолютно всичко. Най-големи предимства пред всички останали масла за нас в България има факта, че розовото масло си идва от розите на нашата земя и вярвам, че това би било много по-лечебно и благотворно въздействащо върху нашето здраве, не само на здравето на кожата ни, но и на нашето вътрешно, емоционално тяло, просто защото тези рози са решили да дарят това масло на нас, българите. И като такива смятам, че е редно да си ползваме нашите билки, нашите масла, защото нашите тела и да вярваме, и да не вярваме, и да искаме, и да не искаме, те са свързани с тази земя. Тази земя, която ражда толкова много билки и всичко, от което има нужда тялото ни през целия ни живот. Това е моята логика, да предпочитаме винаги да си използваме наши масла, местни, особено когато ни се налага да бъдат транспортирани на дълги разстояния или пък да бъдат изхарчвани супер много големи бюджети за някакви реклами. Нашето розово масло е познато в цял свят, то е незаменимо за нас и за мен всяка една уважаваща себе си българска дама трябва да има в своят козметичен арсенал, в своя естествен козметичен арсенал и шишенце от безценното розово масло. Него може да използваме за изравняване на тена, за подхранване и най-вече за изглаждане на бръчките и за подмладяване. А за бръчките не си мислете, че само ще ви помогнат някакви масла. Годините определено ще си окажат своето отражение върху кожата и не е нужно да се криете. В крайна сметка е важно да остаряваме красиво, но да, определено можем да помогнем на кожата си и да изглеждаме много по-млади и свежи според своята възраст. За бръчките по кожата, моят съвет е повече да се усмихвате и да гледате ведро на живота, защото няма живот без проблеми и всеки минава през някакви страдания и мъки, но когато прекарваме прекалено много време да страдаме, това се отразява и на нашата физиономия, на нашите лицеви мускули и ние няма да се усетим как сме се превърнали едни хора с намусни лица. Дори когато много мислим или работим фокусирани върху нещо, ни се образуват едни бръчици, които няма да ни помогнат никакви масла да ги махнем. Така че през деня просто се сещайте редовно да си правите някакви мънички масажи на лицето или периодично, особено ако дълго време сте стояли в някаква поза или сте тъгували за нещо, задължително, както си правите упражнения на тялото, задължително трябва да си имате и упражнения за лицевите мускули, за да може да ни застиват в някаква определена физиономия, особено ако е нацупена или тъжна. И аз съм убедена, че сте срещнали някакви хора, които изглеждат изключително нацупени и сърдити, а в същото време се оказва, че са големи веселяци и са добродушковци. Просто по някакво стечение на обстоятелствата те или дълго време са прикарвали да размишляват върху някакви въпроси или да страдат и това неминуемо се отразява върху лицето. Така че лицето много често може да ни излъжи. За поддържане на красотата на кожата на вашето лице, да, ще помогнат маслата, определено ще спомогнат и ежедневните масажи, но много по-голям ефект ще имат всички тези неща, ако вие
редовно почиствате вашето лице, ние знаем всички, че самата ни кожа има способността да се почиства, клетките ни непрекъснато се делят, стари умират, нови се раждат, но е добре и ние да спомогваме този процес и веднъж или два пъти в годината да си правим дълбоко почистване при професионални козметици, които си разбират от работата. Между другото ви препоръчвам да не се доверявате на козметици, особено когато става въпрос за вашето лице, а и за всяка една друга част от вашето тяло. Не се доверявайте на козметици, които не сте проверили, които не са ви препоръчени, защото понякога цената, която ще платите, ще бъде много висока за това, че някой не си е свършил работата върху елементарна процедура по почистване на вашето лице. Почистването на лице е нещо важно и смятам, че е важен ритуал за всяка уважаваща себе си дама и да, добре е да го правите веднъж или два пъти в годината с професионалист, който и да ви съветва как е добре да продължите да се грижите за вашата кожа в зависимост от възрастта, в зависимост от начина ви на живот, в зависимост от това къде живеете и как живеете, защото едно е да живеете в гората, друго е да живеете в големия град, където има толкова много замърсявания. Така че масаж на лице и почистването са важна част от грижата за лицето, освен естествените или неестествените козметични препарати. Може да си купувате най-скъпата козметика, независимо дали е естествена или не. Може да ходите при най-добрите специалисти на масажи или вие сами да си правите най-специалния масаж, тайвански или там какъвто и да е на света. Може да ходите при най-добрите козметици за вашата кожа. Но всичките тези усилия няма да бъдат толкова ефективни и да дадат дълготрайни резултати, ако вие не се грижите за вашата хидратация. Наистина, ако тялото ви е добре хидратирано и вие наистина сте се научили да пиете вода в правилното време, най-добрата вода, която може да си осигурите, ще оставя линк под това видео към едно видео, което направих специално за темата на водата. Смятам, че ще ви бъде много полезно, особено ако не сте се научили да пиете вода. Аз съм изумена колко много хора около мен не могат да се насилят да пият вода, елементарното количество от вода, което им е нужно на ден, литър и половина-два, и така си живеят с години, а в същото време дават толкова много пари за някакви други процедури, за да изглеждат добре, а не са се научили на най-елементарното нещо – да си поддържат тялото хидратирано. Ами нали, когато тялото е хидратирано достатъчно добре, то ще може да се чисти, кожата ще ни е по-чиста, ние ще се чувстваме по-свежи. Няма как да имате постоянно красива кожа, ако тялото ви страда от липса на вода. Така че, мили хора, ако искате да бъдете здрави и красиви, задължително трябва да се научите да пиете вода, особено ако не сте го направили до този момент, особено ако вече имате някакви проблеми, като непрекъснато главоболие, затлъстяване, задържане на вода, подуване. Това са все признаци, че тялото ви страда от липса на вода. Напомням ви, ако искате да бъдете здрави и да имате красива и свежа кожа в дългосрочен план, без да сте зависими от някакви козметици или някакви препарати, естествени или неестествени, пийте вода и не ми вярвайте. Просто го направете, опитайте го и ще се радвам да ми споделите в коментара какъв е бил ефекта. А ако вече знаете за всички тези неща, които сега ви разказвам, ще бъда много щастлива, ако споделите вашия опит, каквото решите за нужно, каквото сега ви хрумва и така в момента. Ако разкажете ваша лична история или ваш личен опит, било то с позитивен или негативен резултат, който смятате, че ще бъде полезен на всички, които са загрижени за своето здраве и искат да го поддържат с повече, използвайки естествени методи, отколкото другите, ще ви бъда много благодарна, ако го направите. Ако информацията, която ви дадах, резонира с вас и наистина усещате, че тя ви действа мотивиращо и вие ще направите следващата стъпка в по-добрата грижа за вашето здраве и за вашата красота, ви напомням
да оставите коментар или да харесате видеото, защото по този начин наистина помагате на моят канал да се развива, а и ви напомням, че YouTube много често препоръчва видеа с забавно съдържание за сметка на тези с образователно съдържание. Ако вие не харесвате, не споделите, не лайкате, не оставите коментар, вие оставите YouTube да избира за вас какво да гледате, а не вие. Просто ви го казвам, за да го имате на предвид, защото ми е напълно ясно, че все още много хора не осъзнават колко е важно да се абонират и да харесват или да не харесват, или да оставят коментари, няма значение, просто да се види алгоритъма на YouTube, да види, че има някаква активност по това видео и че съдържанието е подходящо за неговия потребител. И нека накрая обобщим. Можем да бъдем красиви и да изглеждаме свежи и млади и с силата на природата. Най-добрите масла за грижата за красотата и чистотата на нашата кожа са маслото от тамян, какаовото масло и, разбира се, нашето си розово масло. Но маслата не са достатъчни. Добре е да си научим или да си имаме като навик да почистваме кожата си веднъж или два пъти в годината при козметик, специалист, който и да ни съветва как да продължим да се грижим за нея. А също така е добре да си правим някакви ежедневни малки масажи, можете да проучите, за да може все пак тялото ни да ни застива в някаква физиономия, особено ако се налага дълго време да работим пред компютър или не разговаряме с никой, или пък не знам. Вярвам, че вие искате да имате ветроизражение на лицето, а не обратното. И в тази връзка и не тъгувайте. Каквото и да се случва, забранете си да тъгувате много часове. Определете си определено време, в което вие се чувствате по някакъв наранен, обиден начин или сте супер разстроени и си позволявате да се наплачете, ако щете, но след това си спомнете, че това се отразява и на вашето лице, а и живота е толкова хубав. Когато нещо свършва, започва нещо ново, всичко е за добро. Не винаги го разбираме в началото, обаче има неща, които ви очакват и то все хубави. И няма как да ги прегърнете и да стигнете до тях, докато буксувате на едно и също място. Между другото, ако сте в някакво такова състояние, в което нищо не ви се иска, никъде не ви се ходи, чувствате се депресивни, да си поставите за цел да се грижите добре за себе си е добра отправна точка, да си стъпите на краката и да изберете посоката, в която искате да продължите. А и грижейки се за себе си, вие ще имате по-добро самочувствие. А когато имате добро самочувствие, нали знаете, няма да има врата, която да е затворена за вас. А доброто самочувствие идва от здравословната грижа за себе си. Искрено се надявам, че видеото ми е било изключително полезно за вас. Но ще бъда много по-щастлива, ако наистина предприемете някакви действия и опитате едно от всички неща, които току-що разбрахте, или поне някой от тях, а и пък защо не започнете с някоя от тях, което ви е най-елементарното, и да надграждате, като използвате знанието, което току-що имахте, или нещо друго си намерите и да си го правите по ваш начин. Определено да се грижите за собственото си тяло и за грижата и за красотата на вашата кожа си изисква и усилие и постоянство, както всяко друго нещо. Вие се грижите за колата си, за дома си, за градината си, за цветята си, за децата си, а пък защо пък да не се погрижите и за красотата на вашата кожа? В крайна сметка това ще ви накара да се почувствате по-добре. Когато се чувствате по-добре и имате съвсем друго излъчване и се чувствате по-слънчеви и се чувствате истински готови да дадете всичко от себе си на този живот и да вземете всичко най-добро от него. Желая ви да имате един вдъхновен, необикновен, летен, красив ден и ви напомням да се обичате, защото любовта ви ще ви помогне да се грижите за себе си с лекота, а и така ще бъдете по-полезни не само за себе си, но и на хората около вас. За което ви благодаря. Благодаря ви, че полагате усилия в тази посока. Благодаря ви, че полагате усилия да се подобрявате във всеки един аспект от живота си. Благодаря ви, че искате по-доброто за себе си и се стремите към него.
Благодаря ви. Обичкам ви и до скоро! Ако информацията, която току-що научи, смяташ, че ще ти бъде наистина полезна, ти напомням да се абонираш за моя канал. Така винаги ще знаеш за най-новите ми видеа и ще бъдеш винаги актуален в грижата за себе си.